издает всички, които ми гледат, издает ми яхчета. Аз съм Джак Фрост Майнер. Тук. Правим анбоксинг на едно ново яко нещо. Вижте. Това познайте какво е. Подарихаме, но няма казвам кой. Така, вижте колко е яко. Ама не е включено. Това знаете ли какво е? Това е да откоиш за Bluetooth. Да си спращаш неща. Машинка за Bluetooth. Знам, прилича ви на радио. Не е така. Даже пише някакви неща. Това е за Bluetooth такой. Може това да скаш, че анбоксинга съм. Само ждеш ли? Чакайте маничко и така. Телевизорите ми. Ага. И така. Така. Ето взех таблета. Така. Ето би кабелите за Bluetooth. Чакайте. А да, има и батерия. What the... Наложи се да ги... Щето наложи се да ги скъсам кабелчето. Това, ето. Два кабела се чакат и все. Ох, ще отваря дъното. И дъното не. Ох, това беше анбоксинга. Ето батерията тук. Ето кабел, с който си играх. Ето е машината, на която правих анбоксинг. Това е таблета, айпада. Ще го гледам, iPad mini. Ето, това е нещото, на което правим анбоксинг. Пиши. Оф, не може да прочита. On, off, Auxin, DC5V. Окей, това беше анбоксинга. А, между другото, не съм показал едно друго нещо сега. Още че е ужасно интересно към мен. Ако съм виновен. Съм този таблет. Чакайте. Трябва да ставим се. Чакайте, и сега идвам. Изключено нещо. Да, разбрах, че не е батерия. Ето, вижте. Кой е кифи повече. Обикновеният таблет PlayStation. Вижте го. Тъпо. Или... iPad mini. А, така. Ето го iPad mini. Спарксай. Кажете, кой ви харесва повече. Това е нуб. Това този таблет. Дето е престижен. Нито 1 гигабайт. Представете ли си. Ще колко ютубери имам така. Знака. Знака, дето е пърен провал. Кой е пърен провал? Аз съм пърен провал, казнак.
Знак 5 лет гонат, блин, плава указан нас. Жить кот, блин, плава. И 2 часа пойдет один день, как сок был горик, чихать либо. Жалко, что не бег на фенсы, что ты. Там. Скоро он указан мне, конечно, это с iPad. iPad Acer NVIDIA, как сам идет, Acer, иконион, твоя Acer иконион, 8-bit на 110, это не означает, что I'm the play. I'm the play, что с ней, что the play, the play. Мне это за Acecraft Gaming, мне это за... Я просто майнер. Какой-то блин кейф на мной. Тоже. Да, действительно тоже. Ну такая махнем тенечь там. Их бы! Топчья! Тут таблетну на них, оказывает, честно. Ищу. Ищи, престижи. Престижи идет, скуту на престижу. Задуй айпадные. Ищи, куклы. Тут они деньги давают. Ищу, по экран. Твой таблет и твой айпад. Где эти айпад мини 3? Как ты? Ай. Чао, хора. Товарищ анбоксинга на It's I'm magical, I'm magical. Там, как туда, стоп, и товарищ анбоксинга хора, аре, чао. Летит. Ну, я и с вами без подарка, ай, чао. Хора. Пичу.